С щастие съм те дарила, посветено на Неделчо Чепаринов по случай имения му ден. За празника ти днес те черпя с спомени и щипка лавандула, с две въздишки, колкото за цвят, с омайна обич, цял живот да си богат. Луната в миг чула, недочула, надникна в чашата ми с аромат. Дарих и нея с коктейл от обич. Жена е също, знае, че боли. Добавих с кришум мъничко усмивка и цялото небе се промени. Откъснах стръкче мента за надежда. Сърцето мое с обич ще поглежда. Внезапно, в закъснялата си нежност, реших да ти изпратя незабравки. Поне да ме запомниш все такава. Огньове паля, изгаряща жарава, най-хубавите спомени дарих ти. Вълшебство от любов не се забравя, упойващо е като лавандула. На празника ти щастие съм ти дарила. Аз, Лили Алексова, сподели с вас актьорът Звезделин Минков.